Какво всъщност крие Ирак? Има теория, че САЩ са останали в Ирак повече от десетилетие, след като са били освободени. Не заради маслото, а нещо много по-мощно. През 20-те години на миналия век британски изследовател открива това, което се говореше като най-старата известна звездна врата в света – устройство, което по същество е в състояние да отведе хората незабавно през междузвездни разстояния. Той е бил разположен на това, което днес е известно като Великия Зикурат. През 80-те години обаче Садам Хюсейн укрепва древния комплекс в опит да попречи на изследователите да видят какво е скрито вътре. Освен това, е видяна странна древна технология да излиза от големия Зикурат, според слуховете, че е дошла през звездната врата от древна цивилизация, която сега живее на скритата планета Нибиру. Хора, които излязоха и говориха за тези странни устройства, случайно изчезнаха скоро след това, като напоследък се появиха много повече хора, които твърдят, че са участвали в класифицирани програми в Ирак, където звездната врата е използвана технология. Много хора се чудят. Абонирайте се за още видеа.